Президент, очаквате ли главния прокурор публично да внесе обяснение, да обясни за срещата от миналата седмица, която внася така горчив вкус в обществото? Очакваме всички отговори от него. Президентът не може да бъде арбитър в ситуация, където дори фактите са противоречиви. Е, питайте него. Това е независимо. Това е независима институция. Ако имам възможност да говоря с главния прокурор, бих обсъдил, разбира се, и тези проблеми. Саша Дончев каза всъщност, че вие сте отказали среща на Съюза на издателите. Така, наистина има писмо от 5 април. То е от господин Теодор Заков, ако не се лъжа, председателя на съвет, на управителния съвет на Съюза на издателите в България. В това писмо се моли за среща с мен, поради тревожна провокация към независим медиен издател. Точка. Няма кафета, няма срещи, няма имена. Ако имате желание, ще ви предоставя това писмо. Вие смятате ли, че трябва да изговарям? Няма никакъв казус в това писмо. На ден се получават десетки такива писма. А и графика в момента е много зает. Оградата, двуредова или едноредова, трябва да бъде тя на вчерашната среща с патриотите, и ще сезирате ли прокуратурата за някакво нарушение? Първо, не мисля, че на срещата с Обединените патриоти трябва да изясняваме фактите по оградата. Това е ангажимент на експерти и наистина ще дадем възможност на експертите да оценят всички факти около оградата, така че да няма съмнение как са похарчени нашите пари. Парламентът тук също може да помогне. Казаха вчера, че ще искате допълнителна информация, че ще възложите проверка, доколкото разбрахме от тук нататък как... Президентът на институция, която извършва проверки. Но инициирам наистина събиране на информация и ще обсъдим вече по какъв начин, в какъв формат тази информация ще бъде проверена.